Така, здравейте всички, Vbox 7 и започвам ново оцеляване, както винаги. Ново оцеляване на Skyblock Map. Ето тези неща са ми дадени на мен. Така, първо ще вземем дървото. Така, с нов текстчър пак съм. Сварих си too many items, защото на това оцеляване трябва да се читва. Тук ще вземем малко дърт. Си намаля звука на играта. Ето така. Не бе. Падна. Така. И ще разширим малко. Просто не качвам крипове, защото още не намирам своята програма за записване, повече и за конвентиране. Нито един сапинг ли няма, бе. Да, супер. Няма да го посадя сега. Така. Ще преработя абсолютно всичкото дърво. Така. Ще взема честа. Така. Ще си направя една кирка. Така. Първо ще направя един Cobblestone Generator. Ето така. Може малко да лагва, но няма какво да правя. Така. Ето и... Не! Не, бе! Да, бе, баси тъпия проблем. Сега да дадем спаун. Оф! Извинете, просто... Тук съм глупав. Да. За всички неща, извинете, ще ги читна просто, защото съм глупав. Да, проварих крипа. Паси идиота съм. Да, другите в по-нататък сега на кирка. Що съм... бе! Се прибия, бе! Паси го пак. Няма по-голем го пак от мене по Майнкрафт. Проварих епизодите. Що бе?
А не джунгъл, то е мизерно. Така, другите по-нататък. И малко дърт имах. Толкова. А не бе. Супер. Ще събера малко каблстон. Ако иска някой да играем в сервер, да пише. Какво ми става, бе? Нарично съобщение. Другите неща, както си тия, ще си ги читна по-нататък. Извинете, ако говоря слабо, но Крипа стана пълен провал. Не умея много да играя Майнкрафт, но така. Правим една печка. Си читна дърт, за да разширя местенцето. Извинете, но на този мап няма как да не читваш. Не, то има, но аз не съм специалист и си читвам. Ама да. Така, малко тук. Гледах клипове и се зарибих под този мап. Стана много популярен. Така, и още малко камък. Трябва. Така. Направим пръчки. Да, мразя това на този Cobblestone Generator. Така. За сега толкова ще ми стигне да подредя нещата. Ще направя една лопата. И един сапник, един казах, който имах. Ще го посадя и тук. Да, винаги си контролираме времето. Така, ето там. Беха ето на този Skyblock Map, който си е моят Skyblock. Виждате, той е доста по-развит от онзи. Да, доста малко, с малко читване. Това е къщата. Тук често е там. Да, направих си ферма, читнах си я.